Нашата редакция много често посещава прочутата добричка пицария Уно, за да похапне освен пици и други вкусни ястия. Затова сладка сряда започва от пицария Уно. Днес ще готвим с шеф Имрен. Здравейте! Здравейте! Добре сте ни дошли. Какво сте решили първо да приготвим? Днеска може би едно бързо ястие. Хапки с сос от сирена, пилешки хапки с сос от сирена, с хрупкави селски картофи. Какво е необходимо първо да кажем на нашите зрители? Значи за един човек около 200-300 грама пилешко месо. Може филе, може и бонфиле пилешко да се използва. Режи се на по-едри хапчици. Пуска се в мазнината. Мазнината ви е предварително загрята. Предварително загрята, да. И е лесно. Може да се приготви в къщи за колко минути? Максимум 10 на минути. Понеже аз картофите съм си ги приготвила предварително, са запечени в фурната. Режат се, след което трябва да са изтинали картофите. По какъв начин се запича картофа? Картофите в фолио и в фурната се запичат. Масълце слагате ли? Не, само така. Само в фолио. С малко солчица. Вече по желание на човека, както си прецени. Какви са другите продукти? Другите продукти, значи към това трябва да добавим, след като месото е хубаво изпържено, добавяме готварска сметана, синьо сирене, топено сирене и трябва да се получи нужната консистенция на ястието. Колко вида сирене може да се сложи в едно ястие? Специално в това може да се добави ементал, може да се добави по желание, чедър може да се добави. Сега добавяме малко вегета. В момента, уважаеми зрители и слушатели, чувате цвърченето на пилешките хапки, които трябва да бъдат добре приготвени. Това отнема не повече от колко минути? 3-4 минути. Маслото, което сте сложили е? Олио, да, с олио работим. Правите ли го с крава масло или? Специално това не. Ползваме и сметана, и сирената, да не стане съвсем тежко ястието. Но пак ви казвам, че това е пожелание на индивидуално на човека, който се приготвя ястието. Добавяме сметаната, около 100 мл сметана. Другата стъпка е добавяме видовите сирена. В случая 2 вида добавям аз. Топено сирене и синьо сирене. Картофите се поставят в много силно загрята. В много силно загрята мазнина трябва да е. В маслена баня се пържат, може да се каже. Хрупкави селски картофи, да. С чесън и копър. Всяка домакиня може да си направи това в къщи. Може, да. Не е трудно. От колко години готвите вие? В кухните съм приблизително от 30 години. 30 години. Да. Имате ли си любима гозба? Не, по принцип ми харесва да готвя, така че готвенето е удоволствие за мен. Кой ви е учил да готвите? Преди много години един възрастен майстор на Албена. Не знам даже вече дали е между живите. Предимно при него се учихме да готвим. Оттам ли започнахте, от Албена? От Албена започнах и вече с времето годините помагат всъщност човек да се реализира и практиката всъщност най-вече. Казват, че обущаря ходил бос. У вас кой готви? Аз готвя. Обичате да готвите? Обичам, да. Определено обичам да готвя. И вече изваждате картофите. Ето колко добре изглеждат. Цвят са придобили картофките ни. А кога слагаме чесъна? Сега. Когато ги изкараме от мазнината, се слага чесъна. На тях също можем да добавим на картофките много леко малко вегетка. Пасираният чесън е в зехтин. Да. Така, добавяме мъничко пасиран чесън.
Ето и копъра. Освен, че изглеждат много приятно, те са и много вкусни. Сигурно. Аз, примерно, така ми е по-лесно, без да ги разбърквам с лъжица. Така, картофките са ни готови. И дойде моментът на преитването. Нареждаме ги красиво в чинията. Ето и пилешкото ни е готово. И всичко това ни отне не повече от 10 минути, казвам аз. И най-накрая довършваме с пармезан. Тук го слагаме отгоре. Пред нас има едно прекрасно блюдо с запържени картофи по-селски с чесън и пилешки хапки с сирена. Какво върви към тях? За да е пълно удоволствие. Винце бих си поръчала аз, бяло вино. Благодаря много на шеф Имрен за това, че ни покани в кухнята на пицария Уно и сладката ни сряда започна от тук. Благодаря ви аз. Център за гуми Златодара ви предлага за летния сезон гуми и джанти нови и втора употреба, както и велосипеди нови и втора употреба. Оферта на месеца джипови гуми втора употреба от 25 до 35 лева. Център за гуми Златодара разполага с квалифицирани кадри, което осигурява перфектен монтаж на гумите на вашия автомобил. Улица Отец Паисий, зад втора градска поликлиника.